Нискокалоричен. Пудинг с чия и банан. Задачата на този десерт е да задоволи дневната ви нужда от фибри. Другите му достоинства са да помага за прочистването на тялото от токсини, да дава енергия и да ви кара да се чувствате сити. И това не е всичко. Той задоволява нуждата от протеини и подпомага укрепването на имунната система. Името на това малко чудо, без съмнение, е семена от чия. Щяхме ли да стоим безучастни? Направихме си мек пудинг с семена от чия. Без брашно, без захар, без мазнини. Ако се притеснявате за печене, и това го няма. В тази рецепта има лекота и здраве. Докато приготвяте пудинга, можете да използвате соево мляко, оризово мляко или други подобни. За да подсладите пудинга си, можете да изберете продукти като агаве или кленов сироп. Нашата рецепта за пудинг с чия и банан, в която няма нищо бяло, освен млякото, и се приготвя без добавяне на рафинирана захар, отправя следните лозунги. Фигурата ще се запази, килограмите ще се свалят. Продуктите за рецептата за пудинг с чия и банан. 2 чаши прясно мляко. 6 супени лъжици семена от чия. 1 банан. 1 супена лъжица мед. За гарниране. 1/2 банан. 1 щипка семена от чия. 1 щипка листа от мента. Тайните на рецептата за пудинг с чия и банан. Можете да намалите или увеличите количеството мед според вкуса си. Можете да го приготвите из бадемово мляко или други растителни млека. За да подсладите пудинга си, можете да изберете продукти като агаве или кленов сироп. Как се приготвя рецептата за пудинг с чия и банан? В купа сложете прясното мляко и семената от чия и разбъркайте добре. Оставете в хладилника, като похлупите, за да не влиза въздух, за поне 30 минути, докато семената от чия поемат млякото и придобият желеобразна консистенция. Извадете пудинга, който вече е стегнал, добавете меда и разбъркайте. Пасирайте много добре банана и го прибавете към пудинга. Разбъркайте добре, ако желаете, може да прекарате сместа през пасатор. Разпределете равномерно приготвения пудинг в чаши или купички за сервиране. Може да гарнирате отгоре с резенцата банан и листа от мента. Да ви е сладко!